Бабо, ти Ергена гледаш ли? Да. И? Коя ти е любимка, я кажи? Нито една. И на мен такава. Много съжалявам, но доста ниско ниво. Здравейте и добре дошли в днешното видео. Сигурно очаквате до мен да видите баба, тъй като тя ще е на корицата на това видео, както и в заглавието му. Само след малко ще я видите, но просто искам да поясна каква точно е идеята на това видео или по-скоро, че то няма никаква идея и смисъл. Преди седмица баба ми дойде на гости, аз снимах влог и пристигна един букет от Букет в Колет. Това видео не е спонсорирано от Букет в Колет, изглежда така, но не е. Купих си абонамент от Букет в Колет и вече в продължение на 4 седмици получавам букет всяка седмица, а баба ми е изключителен любител на цветята, има си цяла градина с цветя и всеки път, когато ми дойде на гости, много обича да се радва на цветята и да ги аранжира по различни начини, да им сменя водата в случай, че аз съм заправила. Ако ме следите във влог канала, най-вероятно знаете всички тези подробности. Така както и да е, в този определен ден снимах влог, дойде един нов букет от Букет в Колет и си казах, защо да не включа разопаковането на букета във влога. Тъй като баба идваше на кафе, си казах, чакай, няма да разопаковам аз букета, защото в една много красива кутия и е като цяло изживяване и си казах, нека баба да има това изживяване, нека тя да го разопакова. Сложих камерата срещу нас, ние сме в кухнята, ще видите, и започнах да снимам, като то се получи един час приказки между мен и баба. Мислих това видео да го кача във влог канала, просто като някакво, не знам, лежерно влог видео, в което просто приказвам с баба ми, докато аранжираме цветя. Някак си се получи много сладко, много естествено. Баба ми е доста притеснителна и когато съм се опитвала преди да снимам видеа, защото вярвате или не, два пъти съм се опитвала с нея да снимам видео за този главен канал, но и в двете тя е доста притеснена и защото не искам да я злепоставям и искам да я покажа във възможно най-добрата и светлина, съм преценила да не ги кача, но в това видео е просто толкова отпусната и в един момент забравя, че има камера. Просто видеото на мен ми стопля душата, виждайки как просто си говоря с баба. Поясна, аз с моята баба съм си много близка, наистина изключително близка, тя ми е много добра приятелка, колкото и може би странно да звучи това на много от вас. Споделям и почти всичко. И тъй като откакто съм се преместила в новият си дом, с нея сме буквално на 5 минути една от друга живеем. Се виждаме всяка седмица по няколко пъти. Също така баба обича да чете коментарите, затова моля ви, бъдете мили към нея. Да, няма много смисъл, това видео не е полезно. Надявам се обаче да е разтоварващо и да ви усмихне както усмихна мен, гледайки колко е сладка баба ми. Ако не е много по ваш вкус това видео, се извинявам, може да се върнете другата седмица или друг ден, за да гледате нещо свързано с козметика или някаква друга тематика. Ако пък ви хареса видеото, ще се радвам да го харесате накрая и да се абонирате за този и за влог канала ми. А сега мълквам и ви оставям да гледате един час с мен и баба, който съм редактирала и мислила около 20 минути с мен и баба, но ви пожелавам приятно гледане. Мислиш ли, баба, че може да изгледаш като крокодил? Но много. Здравейте на първото видео с баба. Какво бързо, че ми е бъл. Да ги пребера. Здравейте. Особено ми е приятно. Ама ти си такава притеснителна личност, да, да, бих чула. Особено ми е приятно да разтворя този букет аз. Този букет ти ще го разопаковаш, да. Букет в Колет. Букет в Колет. И искаш ли да кажеш на хората, ти четеш постоянно коментари. Сега какво каза, че са те взели? Да, пак ме е направила звезда Тони с моето парфюмче, което толкова много си го харесва. Тя ми го купи и това беше голямо щастие за мен. Голямо щастие само пръскава с този парфюм? Да. Напръскана съм, но не е така, както от тестера. Не, не, толкова, не, не ли така, колкото ти? Не. Мръсници, баба. Тук имаме стария букет от Букет в Колет, който в него има още живот. Нали? Ще го съживим. Ще го съживим, ще видиме кои стават, кои не стават. Ще ги поотрежеме, ще сменим водичката. Браво. Ще ми сложим малко йод. Така не мога или с нож. Искаш ли с нож? Или ножичка, или ножче. Ето. Грозно е да... Грозно е да го късаме. Късаме така с ръце. Много изчето тук, да, късаме тук. Виж го. Така. Баба, може да си направим рубрика в моя канал. Какво? С цветя? Да, с цветарката Верка. Мога. О, аз не съм чак толкова запалена. Имам си цветя, които ни харесвам, които ни обичам. Сега настъпи момента. Да. Да видим какво се крие в тази кутия. Давай, баба. Няма, то няма повече за такова. Само я отваряш е така от тук. О, от тук се отваря. Ей! Много красиво и аранжирана. Букет? Не знам какво представлява букета. Нарочно не им гледам снимките, които публикуват, да съм изненадана. Сега ще видим. Къси, баба. Момента на истината. О, нещо много красиво.
Това са лалета, малко повехна ли се струват? Не, наистина ли? Ами защото не, тези не са повехни, бабо, това са от тези лалета. Те ето тези, рошавите лалета. Да, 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 да. Като да. Тези лалета ще станат. Този път е с рози, кученца. Кученца? Това е едно старо, не знам как. Не знаеш ли се казва кученца? Не знам дали се казва, но това са едни стари цветя, които ги отглеждаха нашите баби в дворовете на времето. Кученца и ни викат и ги късахме и си слагаш пръста в тука и той си отвори, отвори си устата. Роза, малки такива дребни. Ето виж, Аустромерия. Коя е Аустромерия? Не мога да ти кажа. Наистина. Това са нови имена. Аустромерията, нови имена. Които за мене са... Антиринум. Е? Ето в България е познато още с името си кученце. Той идва от това, че има интересна структура на цвета. Отглежда се най-често в дворовете, но има широко разпространение като рязан цвят. Сеща се в различни цветове, като жълто, розово, оранжево, червено и много други. Много красиви. И трайно. Астранция, което астер означава звезда заради формата на прицветниците си. Най-вероятно ето тези, може би. Можеш ли? Може или тези? Не, нямам снимки, само така. Евкалипт, ето го евкалипта. Да, лале. Лалетата са някои. Лалетата са родом от Централна Азия. О, затова са толкова специални, като... И през 1594 година първото лале официално разцъпва в Холандия. Еми да, там е. Обаче най-красивите са сега в Истанбул. Така ли? Да, сега има празник. Баба, убихме едно куче. Празник на лалето в Истанбул, което е красота неземна. Лимониум. В България е познато още като гърлица. Може ли това? Не знам. Роза. Розите вече. И хризантема. Е, това е хризантема. Да, малките. Мини, да. Добре. Айде, бабо, почвай ги. Е, сега. Да ги... Сега трябва те да ги преместим. Е, в тази ваза там са замрели тези вече. Да донеса и друга ваза, но тя е много дълга. Първо, айде в тази ваза ще оправим това. О, тук има и разни храна. Това бих защита пандрък не се да, ластовия. Тя може да потрябва. Виж, а това също може да се използва. Точно така, за... баба. Трябва да се рециклира всичко в този живот. Тук има и красиви. Тук има много живи. Поумряли. Поумряли не са. Еми ето го, този, който е нарцис е умрял. Нарцис е това, не? Да. Това го знам. Много в нашия двор, обаче сега снега ги е попарил отново. Умряха. Да, тия малко вече са автокламирачка. Те са отишли. Те са много, много красиви, обаче не са трайни. Кали? Нарцисите. Вижте, ела. Лалетата по също. Много са кадрави. Кадраво ли? Кадраво. Абе, има аромат. Има аромат на пролет, на нещо. Е, това не знам какво е мандричната. Това е сухо. Което може да живее без вода. Оставя се да изсъхне и може да го ползваш вече. А, да го пролизираш? Да, точно. Може баба в някой от видата да дойш да готвиш нещо? Е, чак па да готва. Ти си ме надминала бе. Аз съм те надминала, да бе. Дай да спрура козунак. Баба, ти ще си първата, която ще ми пробва козунак. Да. И сега представяш да е много гаден. С удоволствие. Не. И как не? Може как? Ми то е постен. Тези съставки, които са, няма как да е гаден. Забравяй вече, че има камера. Да, не се съобразявам. Няма да се съобразяваш, бабо. Бъди себе си. Определено. Знаеш ли, бабо, там предпоследния вече влог, котките, не котките, хората казаха, че си тормоза котките. Да. Затварям си котките, да. Прочетал го как може да ги инквизираш. Аз ги взимам. В това затворено пространство. Да, и аз само ги взимам, за да ги прегръщам и ги мятам обратно в антрето. Представяш ли си? Е, просто тези хора нямат представа колко грижи. И колко е... Че баба ти ми се подиграваш, че прегледа много се грижи за грижа. Да, да. След като те видях миналия път да вземеш котето и да с инхалатор да му подаваш въздух и да го спасяваш... Баба му остана се гърчи. Хоп има астма. Ако не знаете, казвала съм го преди. Когато получи пристъп астматичен, взимам инхалатора и му помагам. Така му разтваря дробовете. И баба не знаеш какво се случва.
Миналата седмица, да, бяхте излезли, аз бях с животните. Ето ги кученцата. Няма ли ги подрязвам? Те са подрязани, бетони. И аз така мислам, а уж пише да се подрязвам. Днеска си го получила, значи би трябвало да е... Пиши първо зеленината. Да се сложи. Точно. И след това другите. И след това другите, в зависимост от разделението. Кучето зеленина ли е? Не съм сигурна. Беше ми на ръка. Виж, взела съм и филиран бадем за козунак. Кога да го сложи? Сега докато се пече? Май. Трябваше да го намажеш с яйце. А, не, това е постен козунак, бабо. Как яйце ще сложи? Сега с кокосово масло. Кокосово масло ще намажа, да сложим бадем. Само да си разтопа кокосово. Красиви. Да. Между другото всички цветя, които са идвали до сега, са много свежи. Нищо не е увекнал. И те дълго време издържат. Твърде. Което, да. Което... Съмнително ли? Не. От един цветарски магазин, ако вземеш, имам чувството, че по няма да издържат. Може. Ама тук от нашия цветарски, като взимам, издържат. Нашия е хубав цветарски, понеже всичко се срежда от оранжерията тук, които ги отглеждат. И аз си купувам разликата от тук. Еле, какво е маси? Че е така заготвяне? Това не е заготвяне, това е замазане. Еми даде замазане на кокосово масло. Чудесно. Добре си се оборудвала. Съм я ползвала до сега, бях я взела за ни коледни сладки. Свърши ни батерията, смених я. Така. Стигнахме до красивите рози. Та четка сами трябва да дезинфекцирам. Под топлата вода и ми е готово. А много издръжливо цвете, виж го там в жълтите. Кое? Че и там го има. Ето това си, да. Че тук е под... Ама е такова цвете взимах в... Това е остромерия. Е, това е. Не знам каква е точно. Аустромерия. Аустромерия се казва това цвете, защото взех от цветарски, ако не помниш, да, лаво и... Да, тиклами. Твърде дълго време издържа. Ако е ти любимото животно от всички? Всички ги обичам, но най-много. Но най-много? От кога бе, баба? Не знам, защото много време прекарвам с нея и тя. Нея. Баба казва, баба си мисли, че Ноа е момиче. Заради мито. Толкова години аз не свикнах с това, че Ноа е момче. По някой път се усещам. Само по някой път. Тези винаги ли ги ползваш или просто... това са допълнително торове. Това са допълнително храна за цветя. С храна за цветя. Аз си сипвам всеки път. Да, когато сменяш водата. Да. Тук малко се объркам. Не, необходимо да се замислиш. Не би било. Астранция. Викаш да не мисля, много да не прегрея. Астранция е това. Аз не виждам астранция тук, бабо. Е това маненкото ли астранция? Това ли е? Томи, това е хризантемата. Ето, не, е, баба, астранция. Не, моето момиче. Виж, астранция се казва. Това е точно е това. Е това, което ще цъфнете първа. Значи, то не е лимониум, май лимониум е това, което харесваш. Лилавото. Точно то, така. Много красиво. То е лимониум. Безкрайно много красиво. Ето го. Цвете. Да. И то може да остане и сух. Ама ти можеш да го посредиш в градината. Не съм отглеждала. Виж какво красиво и богато на цвят хращ. Многогодишен лимон. Да, това е добро. Чакай добро решение. Да взема този пакет. Да. Много е красив. Така, отива ти баба днеска, защото ти си в лилаво и розово. Розово и лилаво, да. Чакай сега да видим стария. Стария тук има разни зелени кончета, които биха могли да... Само едно е живо, другото вече... За аранжировка или добавка към общото взето. Се отиша. Много едно кафенце да ти пусна. Да, с удоволствие едно кафенце след тоя... Да, Томи, аз дойдох от работа и Томи ми изненада с един огромен обяд. Ще огромен бе, баба. Огромен? Чили е пълна с салата и една шепа картофи. Ти викаш огромен. Пресни малки картофчета, сложи във формата и сложила между тях и на куп, което беше много добра комбинация. На хута? Да, на хута, да. С картофките. Е, сега и кафето въобще пледен ще завърши на деня. Ти бало предпочитание за чаша? Не. Да, хубавите.
чашите са хубави, така че не е необходимо да имаш предпочитание за чаша. Виж, баба, имам една много специална чаша. Докато... Тя в малките бизнеси. Всичките ми животни. Живот. Искаш ли, баба, съм с много твоя любима? Не, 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 аз ги гледам в момента. Аз не пия от тази чаша, защото тя не е замяната. Трябва да ми на ръце ме не мързи. Анала, какво се случва? Какво прави? Опитва се да се намести на стола и си търси място. Баба, животните не трябва да са в тази стая. Ние ги пускаме само както искаме да ги гушкаме. През другото време затворени в антрето да мрат. Бих искала да съм животно. У нас при тебе, да. Красиви кръмфи. Първо май беше грешка, че сложиш патентите. Защо? Ако ми спадна позвънака. Знаеш ли защо ми спадна? Защото отворих. Защото отваряш. Затова е направено прозорче, за да го гледаш, а не да го отваряш. И как през прозорчето сложа патемите, бе, баба? Патемите трябваше от 9 да ги сложиш. И късно. Еми сега, той е съвсем малко склёфна. Нищо, човек се учи. Дали баба ще... За велики? А има ли шанс да набухне пак? Не, няма шанс. Наистина ли? Не може с малко пешене да набухне. Е... Не, как? Това е много тъпо, баба. След... Ти ме предупреди всъщност. Следващия път, да ще ги направиш козунака за Великден. Да, аз искам да направя за Леля, за мама. Тя и Леля ти се е хванала. Така ли, от сега ли? Да, да, да. Купила някой... Той има специално брашно за козунаци. Тези баба, между другото, зелените ги слагам в офиса на Джош. Искаш ли да ги сложим там? Те са много бежи. Ето, защото са доста. Като количество са доста. Доста зелени клончета. Пълно, ти нямаш нужда от мен, ти водиш видеото сама. И те са отишли. Това е на Джош, вазата. Виж, те са... Е, те са отишли. Те са много мъртви тези. Интересно е, що не са пуснали корени при толкова дълго време. Корени бъдат да пуснали. Знаеш ли, че много от цветята, като ги сложиш във вода, и пускат коренчета. Така ли? Майтап ли си правиш? Това е женичка ли? Не, ти си правя майтап. Сега съм оставила вкъщи едно цвете, което постригах. Постригах? Да. И между него трябва да ти кажа, че веднага е образувало коренова система и е готово да засаждане. Ти вълковете гледаш ли или само четеш коментарите? Гледам ги. Гледаш ги, лъжеш? Не, не лъжа. Не лъжа и после като ги изгледам, да, и живо се интересувам от коментарите. Защото има... Е, как па една баба няма да се интересува от хорското ми? Баба, три пъти смених картата. Съжаление тези валенца. Какво направи са? Нали зеленините казахме, че тук ще ти? Зеленините е тук. Така и те не са мъртвите, баба. Това не са мъртви. Сигурна ли си? Те я тук. Да и тези. Точно. Са живи. Виж, аз нарочно питам дали гледаш влоговете, защото специално ти взела тази вазичка за теб. Аз чух. Ама не, да си я взимаш вкъщи, а тук у нас. Защото каза, че баба като дойде и понякога слага в едно цвете. Ти не си гледаш, ти не си гледаш. И как? Вау, бабо, благодаря ти, чувствам се много специална. Ами... Нищо ти харесва. Ама те са отишли, мам. Наистина ли? Е, не може две сега, не е на хубаво. Знам, сега ще сложа и трето. И то най-разпадащо. Си има предвид. Тръсни го така, те всичките са... Такъв вид, че вече жълтото състая черна ваза. Изпъква на него. Не случайно черното, всичко ще изпъква. Това не ми харесва. Не, и на мен не ми харесва. Нито жълтите рози стават. Дали и да що ги... искаш някаква зеленина ли да им сложиш? Не, аз ще намеря от тук сега жълтото. Еми някакво от така нещо по-завършено като чилини. Ти сериал сега по това време? Сега ще изгледаме новините в 4. Да. Аз си само слушалките за новините. Сега ще гледаме. Сечна точка. След пресечна точка ще превъртиме на BTV и ще изгледаме и там новините. Ти си имаш цяла програма ли? Абсолютно. Абсолютно. Когато става време да гледаш моите влогове, баба, толкова... Е, намирам време. Е, благодаря. Баба, твоето любимо предаване е Съдебен спор, нали? Да. Аз не мога да го преживея това предаване, не мога. Знам как съществува. Но на баба е много любима. Защото гледам... Какво гледаш? Човешките съдби ли? Човешките съдби от различна гледна точка. Баба, ти Ергена гледаш ли? Да. И? Коя ти е любимка, я кажи? Нито една.
И на мен такава. Много съжалявам, но доста ниско ниво. Е, баба, не така. Аз харесвам Алекс. Най-добре от всички Алекс. Какво ми ги разтваряте? Наистина, аз съм сериозна. Тя е най-добре от всички според. Много дволична. Е, дволична за баба ти. Еми така е, така е. Също аз не съм гледала, аз съм гледала от тук от там. Ти от тук от там, докато аз ги следа. Гледам простотията на какво ниво. Особено с последния тест. Кога? Ами, завече не съм гледал, баба, последния тест, не съм гледал. Моля се, последния тест, когато им задават общо образователни въпроси, трябва да ти кажа, чак ме каква насрам. Вечките, малко ми е жал да ги свърла, макар че се разпадат. Е, що ми се разпада, баба? Това в едно може да си. А, баба, пет вази тук, няма място. Много е хубаво, бе, виж. Добре, вземи си го за вкъщи. А, чак за вкъщи, аз имам нарциси. Еми, те са аз събрах нарцисите на съседа. Нека да кажем, до нас има един изоставен двор. Да. Съседите ги познавахме. Бог да ги прости. Те починаха. И те дори когато приживе, аз си ходих при тях, при Вала Милка и при Дяга Гошо и ми правиха много вкусни закуски, между другото. Но редовно им крадях от цветята. И тя, баба Милка, знаеше, че аз и Мария берем цветята. Тя беше много наясно, че аз и Мария на по 10 години отиваме да берем цветята. Защо? За да подарим букети на баба и на мама. Голяма чест. Не знам защо, но към цветята с особено внимание. Подхождаш. Да, подхождам и винаги съм си мислила така, както ти, което е добър знак, че съм успяла да те накарам да обичаш цветята. И как, баба, те са толкова прекрасни. Щото... Баба Вили също много обича цветя. Много, да, и тя и се грижи в двора, докато аз по-нямам такова време. Сега съм го поизоставила малко на... Късо съм го дала. Баба, то какво искаш? Козунака ми изглежда много тъжно. Козунака ми много тъжно изглежда. Престани вече. Аз се отворих сега, само погледнах през дупката, ама просто ми изглежда... Не, няма да гледаш нищо, остави го. Много е спаднал, баба, много. Еми, колкото е спаднал толкова. Друг път, че знаеш, че козунак и печива не се отварят преди оказаното време. Ма аз хляба си го отварям. И хляба има ли набухватели? Ма я понякога го слагам. А понякога. Зависи от дете. Това също е за кофата. За ето тази кофа. Да, с хартията. За рециклиране. Подиграваш ли ми се, баба? Не, ти се подигравам как. А сега какво ги правиш? Не искаш да ги изхвърлиш, нали? Не, някакси ми е жал. Жал ми е да ги изхвърля. Гледай, баба, гледай, това виж каква красота е. Да, оставаш с впечатление, че всеки момент ще се разпаднат, а всъщност не е така. Абе, много спорно, баба, гледай, те вече е край. Айде, слава, съжалявам. Жалко, не съм много жалко. Скрайно много благодаря, кафенце. Мерси. И на вас, ако си имате кафенце, си го пиете като мен. Ако си нямате кафенце, го правите. Ще си го пиете. We should be good, but we keep out of fire. We keep on talking and talking. Talking and talking.